Сега ми гост е създател на, може би, най-забавния новинарски сайт в България. Посрещайте мозъка за неновините, Самуил Петканов. Петканов е жесток, не журналист, не новинар и изобщо не човек. Не човек. Не човек. Кажи сега, ти... аз си представях по-възрастен човек да дойде тук. На новинарски сайт. В интернет няма толкова лампи и не устаряваш. Не е ли трудно да се пишат абсурдни новини? По принцип? Напротив, те... Или просто по-скоро е по-лесно това. Отражение на действителността ли е? Да, вплиташ малко информация, малко коментар. Малко измишлотина и става. Много интересни неща са тръгнали от този сайт твоя. Колко процента от една твоя новина е истина? Може би 3,14, не знам. Няма някаква, конкретна конкретна измерение. За какво си направил? Кеф да си кажеш, забавляваш или да се бунтуваш по-скоро? По-скоро да се забавлявам. Нали? И ми трябва по някакъв начин нещо да вършиш. Трябва нещо, което да ти доставя удоволствие. Колко хората следят? Различно е, но дневно около 4-5 хиляди човека влизат. 4-5 е много добре за... Да. Дава ли ти някаква сила това, че толкова много хора всеки ден четат? Ми, това по някакъв начин те симулира. Ако никой не ти обръща внимание, не предизвикваш никаква реакция, няма да има смисъл. Как решаваш коя новина да усмееш ли, как да го кажеш? Идва ми някаква идея. Понякога са свързани с някакви актуални неща, понякога са тотални измислици от нещо, което ти е штукнало в момента. Нещо, което свързано ли с живота, който ти живееш? Ми, вероятно, тоест, случвате да. С някаква случка и ти изпещаваш. Да, често има и такива неща, които ми се случват и на мен, които ги използвам. Колко души екипа, колко души го правят? Еми, сайта е правен... Колко души пишат в него? Айде. В него пиша аз и пише още едно момче, който пише хороскопите, което е. Хороскопите ли пише? Да, хороскопи. И хороскопи, да. Ама те не хороскопи ли си? Еми, си хороскопи? По принцип, хороскопите като наука, която липсва в тях, са си не по принцип, но при нас са малко по-така изпипани. Имате ли каузи? Примерно някакви пъти има ли? Да. Каузата сега е да спре държавата да харчи толкова много пари за глупости, референдуми, охрана за политици и да си внесем, да си наемем от китайското правителство панди. Какво правите? Съм. Панда. Да, да, знам, панда. Да, за около 1 милион долара на година е найма и пандите са доста по-позитивни същества и ще е много по-добре. Имаме си партия, която ще участва на изборите. Каква е тази партия? Шльонск се казва. Шльонск? Шльонск. Ти партиен лидер ли си? Съм поканил без да искам. По-скоро нещо такова. Не, без да искам, аз нали си платих за това интервю. Така е. Пиарско, да почнем от начало. И с тази партия колко вече... Колко пъти, защото аз не съм взел процента? Ми, тук се разнасяха преди малко едни пликове, между другото, наистина в съблекалнята, в гримьорната. И момичетата имаха пликове, може би твоята са взели. Момичетата знам, че имат пликове, ама те са по друг повод. Те са заработени. В преданието им. Да. Добре. Едва на 22 години си, вече си лидер на партия. Е, чак лидер, лидер сянка някъде. Обещай ни нещо. Обещавам ви да не спази абсолютно никое обещание. Много ти благодаря. Да. Ти си... Примерно... Имаш ли някакви конкуренцоспособен ли си? Да си взема... С твоите неки бабчета, примерно. Мисля, идеята е да спечелим изборите с отровни кебабчета. Така че хем да спечелим изборите, хем после този електорат да не се занимавам с него. Той ще ти ще трябва да дадеш кебабчета на... Еднократно. На другия електорат. Не, ми ще дадем кебабчета, ще дадем обещания за три кофи с безплатен ток и те се втурнат. Толкова ли са прости наистина хората? Не. Но голяма част от тях, да. 90 и колко процента? Имат 80% не са толкова простите, около 20% излязоха не. Ти знаеш ли, че промени нашето предаване малко? Днес. Извинявай. Благодаря. Моля. Аз исках ти благодаря, че го промени. Да. Надявам се да се е получило добре промяната. Много готин, много ти благодаря, да? Че беше наш гост. Знак на благодарност. Сега ще ти покажа нашата колежка, котката. Която ще ти даде един коментар.